Hotspot. Ние питаме, вие отговаряте. Независими ли са българите днес? Реално погледнато са зависими, но не се усещат реално те. Как да ви обясня? Еми, труден е много въпрос. Независими. Независими са, оригинално сме независими, имаме право на всичко, сами да си постигаме, но зависим от много други работи, като работа, частни работодатели, икономика, специално нашия град е един от най-красивите, пък заплатите са, може би, най-малките от големите градове, казвам. И реално погледнато, както сме независими, хората нямат избор, бяха в чужбина, поне младите. Специално от нашата област, 30% от между 20 и 30 годишните не са в България въобще. За това говори вашата история. Извоювали сте свободата си от турците и така сте спечелили вашата независимост. Не са. Зависими са от руснаците. Какво друго са зависими? Ами друго от олигархията са зависими и от те такива, от лошите хора. В никакъв случай. От какво да са независими? Всичко. Не можеш да направиш нищо, което... За България говорим, нали? Изобщо. Българите искат едно, от Брюксел дават друго. Така че въобще не сме... то по-отделно всеки е зависим от някого, нали? Но общо България не е самостоятелна нито в управление, нито в... изобщо в нищо. Нали виждате всички, че просто сме зависими от всички? Не сме независими. И ми се струва дори, че няма независими хора по света. Всеки е зависим от някой друг. Българите много нямат глас и всичко зависи от политиците, които почти нищо не правят. Да, междувременно те са независими, защото смениха режима от комунизъм към Европейския съюз. До известна степен те трябва да приемат условията на съюза, но поне надявам се, че се чувстват по-независими. Аз, например, съм независима и си правя живота както си смятам аз. Hotspot. Ние питаме, вие отговаряте.